Днес ще надникнем в едно неистина специално място – профилираната гимназия за романски езици Георги Стойков Раковски в Бургас. Това е училище, в което миналото и бъдещето не просто съществуват заедно, ами създават нещо съвсем ново. Нека да видим как точно го постигат. Всичко, разбира се, започва с името. Името на Раковски не е просто някакъв етикет. То е мисия. Гимназията е стъпила здраво върху неговото наследство. От една страна имаме дълбоката връзка с националната ни гордост и ценности, а от друга – един широко отворен поглед към света, към Европа. Точно тази комбинация е в основата на всичко, което правят там. И ето го може би ключа към цялата им философия. Това не е просто поредната гимназия, която гони високи академични резултати. Не, тук говорим за общност. За място, където те предизвикват интелектуално, но в същото време ти подават ръка. Този баланс гарантира, че всеки ученик може да се развие пълноценно като личност. Добре де, а как се постига този баланс на практика? Ами, чрез тяхния уникален образователен стандарт, наречен Раковски. Той се крепи на 3 основни много здрави стълба – академични върхове, глобална комуникация и общност с ценности. Сега ще се потопим във всеки един от тях. И така, първият стълб. Той е посветен на онези, как да кажа, осезаемите постижения. Тук говорим за национални олимпиади, за сериозни състезания и за иновативни проекти, които черно на бяло доказват колко са добри учениците. Ето това е супер интересно. Как теорията става практика. Само вижте този път към успеха. Всичко започва с предизвикателството на Samsung. Следва цяла година на яка работа по реален истински проект. И накрая – триумф! Първо място на национално ниво. Това е огромно признание. И знаете ли кое е най-хубавото? Те не спират до тук, а вече гледат към следващия връх – Junior Achievement. Сега, нека направим един бърз преглед на върховите им резултати. Започваме с испански език. Отличните класирания на Националната олимпиада не са някаква случайност, а са си чисто доказателство за много високо ниво на владеене. Продължаваме нататък с френския. И тук, познайте, виждаме абсолютно същото. Наистина впечатляващи резултати, които показват, че специализираното обучение в тази гимназия е безкомпромисно. И завършваме тази поредица с нещо малко по-различно. Елитни литературно-философски четения. Това показва, че гимназията не се фокусира само върху езиците. Тя обединява любовта към словото с дълбоката философска мисъл и така създава наистина всестранно развити таланти. И тук е решаващият момент. Не става въпрос просто да научиш нещо наизуст. Състезания като «Аз мога, тук и сега» показват, че тези ученици прилагат знанията си тук и сега, под напрежение. Те мислят аналитично, мащабно и най-вече имат увереността да използват езика като истински инструмент в реалния живот. Добре, нека преминем към втория стълб. Той е изцяло фокусиран върху това, как да се подготвят учениците за международната сцена, за всички онези възможности, които светът предлага. Вижте, международно признатите сертификати като DELF, DELE, Cambridge и IELTS са много повече от една хартийка. Те са реален паспорт. Паспорт към най-добрите университети в света, който отваря врати към френската академична общност, към испаноговорещия свят и към глобалния стандарт в английския. И тази глобална комуникация не е само на теория. Програмата Erasmus Plus я превръща в нещо съвсем реално. Както виждаме на картата, тя дава шанс за мобилност, за обмен на безцелен опит извън България, за прилагане на иновации в клас и за изграждане на истинско европейско самосъзнание. И така, стигаме до третия стълб и той, може би, е най-важният от всички. Тук фокусът се мести от академичните знания към нещо друго. Към емпатия, социална отговорност и дух на общност. Защото, нека си го кажем, истинското образование изгражда преди всичко характер. Тук виждаме 2 страхотни инициативи, които вървят ръка за ръка. В Деца обучават деца, по-големите гимназисти стават ментори на по-малките. А в Подари усмивка работят с най-малките, за да възпитават доброта и човечност. Ето това е сърцето на образованието в действие. Разбира се, изграждането на характер не спира до вратите на училището. От една страна имаме клуб «Приятели на природата», който чрез походи и истинско опознаване на гората възпитава екосъзнание. А от друга, проект като рисуване с родители превръща двора в творческа работилница, която сплотява всички – ученици, учители и семейства. И така, след като минахме през 3 стълба, какъв е крайният резултат?
Какъв е, така да се каже, финалният продукт? Какъв човек излиза от ПГР Раковски? Ето го и отговора. Завършиле тази гимназия има 4 ключови качества. Първо, интелект, подкрепен с сертификати от най-високо ниво. Второ, практичност, доказана в реални иновативни проекти. Трето, характер, изграден чрез благотворителност и менторство. И най-важното – перспектива. Перспектива за успешна реализация не само в България, но и по целия свят. Всичко това звучи страхотно, нали? И води до логичния въпрос – как може някой да стане част от това бъдеще? Гимназията има ясен призив към следващото поколение лидери и техните семейства. А пътят е ясен и начертан в 3 прости стъпки. Първо, проучете програмите онлайн. Второ, посетете гимназията в дните на отворените врати, за да усетите атмосферата от първа ръка. И трето, направете информиран избор да инвестирате в едно доказано, качествено бъдеще. И завършваме с мотото на гимназията, което всъщност обобщава всичко казано до тук. Заедно градим бъдещето на Бургас. Това не е просто училище. Това е институция, дълбоко свързана с града си, която активно работи за неговото развитие. ПГР Раковски – един истински дом на знанието и културата.